Много хора ме питаха този въпрос, как живота ми се промени след като имаме дете с жена ми. Мислях да кажа след като имам дете, но очевидно, че нямам. И реших, че ще бъде добре да направя един влог. И така да бъде. Много положителна насока, като забелязвам просто, че станах най-малкото, което е по-отговорен към това, по-отговорен на първо място. И макар да звучи клиширано, наистина е важно, защото в живота си до сега като че ли не бях ставал място и бях фокусирал цялото си внимание единствено върху моето съществуване, което по много начини ме изолираш на практика от света, докато сега, нямайки този избор, аз трябва просто да направя нещата да се случат. От гледна точка на тренировката ми, как това се отрази, пак са си 4-5 тренировки на седмица, не е абсолютно нищо драматично, но евентуално ако имаме някой вечер с повече болки в стомаха или нещо, просто съответно по-изнервена е ситуацията и по не мога да се фокусирам върху това, което трябва да направя залата. Иначе реално погледнато някакви резултати са на лице. От гледна точка на работата ми се промени много, защото сега трябва да съм два пъти по-ефективен за два пъти по-малко време. Това е което забелязах. Работата, която трябваше да свърша при заседница, сега трябва да свърша буквално за час в неделя. И макар да звучи като нищо особено, реално е много голяма работа. Но мога да видя как в бъдеще време, наистина, това нещо, да имам дете, просто ще ме промени. То вече ме промени. Промени, със сигурност отвори нови измерения в ума ми, да видя нови емоции, които не съм мислил, че мога да преживявам. И които имам карма да мисля също по въпроса, по какъв начин искам това дете да види баща си? Дали искам да ме види като порасна на 15, живот и здраве, като треньор, като бизнесмен и съответно това променя фундаментално цялата карта на живота ми, как го виждам, което е много важно и нещо, което сега просто не ги бях мислил тия работи, просто не ги бях мислил. Но сега, след като вече е тук, ги мисля и определено мисля големи промени. Самолет. Да. Пред къщи в Magic Hour. Това е часа след като слънцето залезе. Има един час, в който мога да се използва светлината по най-добрия начин. Това е мека, много използваема светлина за всичко, което се извършва с светлина. Фотография, видеография, абсолютно всичко. Така че, преди да ми се сваня ръката напълно, 8:30 вечерта е тук, четвъртък, ново видео днес. Най-вероятно ще бъде произведено с някои нови подобрения върху техниката, за които ще говоря обаче в друго видео. Що се отнася до мен, аз се прибирам вкъщи да си изпия Gatorade-а и да отида до залата да направя ни крака. И така.